Живота и мисленето на хората се определя от властта. А пък това мислене на хората всъщност единственият начин да се формира откъде е? От културата. Затова властта мрази културата. За милиони млади българи историята тепърва започваше. Пълен хаос. Няма закони, няма правила. И това е в най-свободното време. Старата власт е отишла, а новата все още не е дошла и не се е установила така, както в последствие се установява. Свидетели сме на политическата кончина и на идеологическото разложение на един от най-агресивните военно-политически заговори от Втората световна война насам. Свидетели сме на залеза на Варшавския договор. София никога не е видяла толкова много хора, които в продължение на цели 5 часа изразяваха своя нестихващ възторг от настъпващата свобода. Българската демокрация започва в грях. БСП печели изборите. И то при положение, че 90% от хората гласуват. СДС са в шок. Веднага започва да се говори за това, че изборите са фалшифицирани. Хората излизат масово на протести. Ще искаме там, където грубо, брутално, противозаконно е нарушена процедурата, да бъдат анулирани изборите и да бъдат насрочени нови. Възражението ми е, аз ви моля, да не допускате съдът да разисква партийна проблематика. Не, това не е партийна проблематика. Това е проблематика, която вълнува един цял народ. Ако този процес продължи, наближава времето, когато народът ще остане без хляб и без чест. Down to Gonky Park, listening to the wind of change. Началото всичко беше протест и врага беше един. И това беше комунизма и уравниловка. И срещу този враг се качиха всички. Разбити, опожарени и опустошени са клубът на БСП, нейният прес-център, клуб-ресторанта и значителна част от партийния дом. Роди се рок-музиката, която е тясно политически обвързана и подкрепя новата власт. Родиха се концертите, митинги. Бардовете, трубадурите на протеста. 45 години стига. Идеологията беше изцяло протеста ни срещу комунизма. Комунизма си отиде 89-та година, дойде социализма с демокрацията в кавички. Ние за това вече започнахме да се бориме за оцеляване. Вече сме музиканти, почти никой не работеше. Борим се да оцелем, да имаме концерти, да има хонорар, да има хляб и да си купиме ядене и пиене и дрехи. По-малко живяхме, по-малко кратяхме, по-малко стеснявахме, по-малко... Новите демократи, които се появиха в България, бяха едни преоблечени комунисти. Не умирахме от щастие, не умирахме от щастие. По това време, сама по себе си всяка от тези сцени, у нас никога не е била достатъчно силна, че да променя нещо. Най-голямата сила тези сцени имаха, когато бяха заедно. Когато излязоха групата Кале, Воев, Васо Гюров и Кирил Манчев и запяха Пейте развратници с нас тъжната песен, роден от слънцето в устата на змея. Света е нещо любиме, над което аз пикая и облегчавам тази нощ, ще отиде в рая. Това се чуваше много ясно, моят микрофон беше много хубаво пуснат, публиката направо изкофя. 4000 души от среща ти реват, ти си направо на върха. На гара Пирдоп, продавачката на билети ме позна, каза: благодаря се на Господа, че ви има такива хора като вас. И ние реално се замислихме да продължим с Кале тогава. И аз му предлагам на Васил, нали, правим нещо, обаче той се двумеше между Милена и нас. В край на краща Милена победи и Кале нямаше да има. Края на 80-те, разпадането на Кале води до създаването на нова генерация на Димитър Воев и ревю на Васо Гюров. Рухва една система и идва нещо напълно неизвестно. И следващите няколко месеца имаше една така инерция. Но тази инерция продължи, речем, половин година, защото изведнъж структурите, концертна дирекция, термини турне, продаж предварително на билети, участие в телевизии, всичко това изчезна. За нас това беше тотален вакуум.
Отпадна комисията в радиото, което беше голяма пречка за голяма част от групите. Настъпи така годините на свободата сред музикантите. Всеки можеше да се изразява както си поиска и живееше с усмивка на лицето си. Деветдесетте наистина е времето на неограничените възможности не само в Америка, но и в България. Тогава хората всъщност не бяха изобщо толкова алчни за пари, просто защото така или иначе бяха свикнали да ги нямат. Това се обясняваше на обществото, че ние, ако искаме да оцелееме, парите не трябва да идват отгоре надолу, а трябва да се генерират отдолу нагоре, за да съществуваме като държава. Това беше фундаменталната разлика между капиталистическата икономическа система и социалистическата такава. Ние мечтахме да сме западняци. Мечтахме за тяхните цветни телевизори, светофони, дънки, свичери, маратонки, всичко. Буквално след промените, първите екскурзии, най-лесните бяха до Истанбул. Първите ми дънки бяха Пирамид, една марка, такава турска. През моряците идваше музиката, през моряците идваха хубавите дрехи. Както едно време баща ми вика, такива бълъци са софианци, че ако отида с етикети от граф, ще им ги сменя за долари. Винаги Варна е била много по-якия град. Ние сме били много по-отворени типове. И това не е от нещо друго. А Варна имаше допир, благодарение на хора като баща ми, дядо ми, деца били моряци, да може да имаме поглед върху света, да имаме достъп до музика. Оттам някой купил някаква плоча, презаписали я на лента, от тази лента вече някой взима и презаписва на касетки. Презаписваш, вземаш там 2-3 лева за запис. Даваш диск някой да си го запише, вземаш му 4-5 лева. В този период реших да основа моята компания Wizard. Wizard е вашият рок-метал доставчик. Нашия слоган. Митко Пайнера създава Пайнер. Пиратските касетки плъзват така, както плъзват сега меметата. Готов ли си? Кой? Ти? Да. Приятен полет. Какво се забърках? Трето там! Полета е незаконен! Моля? Историята на Пайнер е историята на един успех. Това е една необявена студена културна гражданска война. Освобождаването на език. С Нери Терзиева и нейното "Добър вечер, дами и господа" започна промяната в публичното говорене. Добър вечер! Днес се поздравяваме през открехнатата врата на българската демокрация. Самите разговори и дискусии в тогавашните телевизионни студия бяха по-интелектуални, с по-богат речник. Събота, 8:30 и е време за какво? За добро утро. Как сте след цял месец и то какъв? Но въпреки всичко не сме се забравили, нали? А пък ако много ви е завъртяла шайбата, напоследък отпуснете я. Появиха се много различни течения. Грънча и алтернативния рок навлезе много стабилно от щатите. Кросовър, техното, индустриал метал също имаше убийство много фенове. Групи като Ministry, Frontline Assembly. 90-та година аз все още съм метал. Какво съм слушал тогава не мога да сети. Най-вероятно точно метал си слушах там. Металика, Slayer. Бяха метали, уейвъри, панкари имаше, но Смолян е малък град и по-скоро имаше някакво формално разделение. Абе, ти какво слушаш? Гадна, брат. Реално всеки слушаше музиката на другия и нямаше някаква вражда. Ако имаше обаче някакъв враг, това беше поп-музиката, това бяха баладите. Никой не танцуваше на балади. Ако искаш да сваляш мадама и да танцуваш на балада, криеш се някъде и го правиш. Ако те видят, заклеймен си. Кравай, Кристал, Космос. Най-вече на Кравай и на Космос. Всички знаят за Магурата. Просто тогава имаше някакъв много странен микс рок субкултурите. Панкари, метали и така нататък. Се събираха и там, и на Кравай, и на Петър Берон, Пешо Берон. Беше пълно с софийски легенди и в последствие всякакъв вид хеви метализъм. Имали сме уважение към тази музика, но когато се появи рапа, това беше истинско влюбване.
Металите, нали, кофееха, въртяха си главите, пускаха си дълги коси, носиха кожени яките при нас. Музиката ни инспирираше да... Не знам дали се вижда. Вижда се. Ето. Виж, не съм забравил вълна и до ден днешен мога да правя. И това е нещо повече, отколкото да кофееш. На мен ми беше по-интересно, но не съм изпитвал някакъв хейт. Напротив, бил съм приятел с всичките. Имал съм някакъв голям късмет в детството си. Моето соцдетство да не е супер ограничено зад желязна завеса. Особено и с спортните танци, пътувахме по лагер школи в Чехия и така нататък. Реално спортните ми танци съвпаднаха с падането на стената. През 1990-та Холивуд разказва за хубави жени и за добри момчета. Българите бяха жадни за американско кино, за американска естетика, за американска мечта, дори когато американската мечта се превръщаше в кошмар. So you'll be all right? Yeah, I'm gonna grab a cab with my $20. Go back to your office. Yeah, my office, yeah. Културните дейци бяха в фокуса на вниманието, защото комунистическия режим разчиташе на пропаганда, употребяваше културата с пропагандни цели и културните дейци бяха важни хора. След като режима падна, културата загуби престижа си, погледи се обърнаха в страни от нея. Има ли мутри с бради? Много малко. Добрите момчета от шедьовъра на Скорсезе също не са с бради. Брадата беше наистина символ на демокрацията през 1990-та, няма съмнение. Когато виждаме, че парламентът все повече и повече е зависим от мнозинството. Американская фирма Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». Децата на богатите са рокаджи. Цветята на демокрацията. Децата на ДС. Свобода в синьо. Боядисани в синьо. Пребоядисването. Инфантили с недоизживяно детство. Просто това са. Наивитет на стероиди. Много беше свързано това как изглеждаш, това каква музика слушаш, нали, с къде излизаш, с кои хора си и така нататък. Имаше го това много сериозно разделение. Жените с къси коси, мъжете с дълги. Според мен тя зададе един нов тон за жените, които предстоят през 90-те, за бунтарките. Много ценни бяха списанията. Най-известните, нали, са Metal Hammer, Rock Hard беше много известно и британското Terrorizer. Нямахме много списания в началото на 90-те. Основно имаше паралели и те бяха, да кажем, така някаква врата към западна информация, защото бяха абонирани, препечатваха, използваха френски Таня, Ел и така нататък. И те почнаха едни поредици с супермоделите тогава. И аз почнах да си лепа, имам едни албуми много смешни, тетрадки А4, в които се изрязва, лепи и всъщност си правих колекции с снимки на супермодели. Те бяха звездите на 90-те. Паралелно ми вървеше изрезките от фенството ми към Мадона. Влязох в този свят покрай тинейджърско колекционерство. Студентското предаване Куку роди нов тип чувство за хумор. Куку остава в историята с атомното куку, разбира се. Идеята за това, че можеш да се шегуваш с всичко, каквото идея, е немислима до този момент. Добър ден, уважаеми зрители! Ленин и Сталин от Богомил Райнов. След работата дневна тежка, бащата дреме на кревата, а Петърчо го пита нещо и с пръстче сочи към стената. Появява се жанра докюфикшън, т.е. вестниците могат да препечатват новини, които са наполовина документални, наполовина истина, но всъщност художествена измислица. Въображението се развива до крайни фази на художествената измислица. Такъв е случай и с полтергайста Кики. Духчето, което едно момиче среща и то започва да й говори. Полтергайста Кики бива питан по всякакви теми и въпроси и всъщност ние наблюдаваме този феномен, как цялото общество започва да се вълнува от една история.
Кашпировски успява да внуши на хората, че чрез форма на самохипноза те могат да излекуват всякакви болести. Повечето хора се изпомнят за Стоичков, но много хора в чужбина знаят за Баба Ванга. Уникално българско явление, което беше мост между специфичната езотерика на социалистическата държава и това избухване на мистификации през 90-те. През 90-те много се танцува. Нищо не е поза. Не е родена идеята за поза през 90-те. Връзките между хората са нещо, което вече го няма в общуването. Всички се държат естествено и са абсолютно честни, дори когато са лузари. Шоу, злодеи! Пак ще се видим тия дни!